Само един послеслов. Най-важното в живота е да бъдем щастливи. Най-важното в живота е да бъдем такива, каквито сме. Най-важното в живота е да градим това, което искаме. Най-важното в живота е това. Да знаем мечтите си, но и да правим всичко възможно, за да ги постигаме. Най-важното в живота е това. Да споделяме своето време с хората, които обичаме. Най-важното в живота е това, което не се купува с пари. Но за съжаление се налага да работим, за да плащаме не толкова важните неща в живота ни. Защото не толкова важните в живота неща изискват да бъдат платени. Затова погледнете нашата Forever опция, която ви позволява да платите за това, което трябва да се плати. И да имате повече време за това, което наистина има значение. На здраве!